коментирате ли какво се случи? Съжалявам за случилото се. Искрено съжалявам и към моите близки приятели, че ги изложи. Защо? Защо? Дай мяко по-направо, сгъди малко това. Добре. Ко си опасна малко? Здравейте, вие знаете ли? Четири ли? Сигурно си. 3-8 ми го дадам. 3-1 ми го дадам. Защо се качихте под въздействието на петиция алкохол и седнате зад вулана? Чредовно ли се качвате зад вулана? Значи това, което мога да ви кажа е, че сме доволни от решението на съда, доколкото беше уважено нашето искане за взимане на най-тежката мярка за неотклонение по отношение на обвиняемия Любенов. С оглед изявленията вчера, които се дадоха на бринфинга на говорите на главния прокурор, единственото, което е ново като информация, е, че днес стана готова автотехническата експертиза по делото, от която е видно, че той управлява автомобила с тази скорост, която се спомена в залата, 195 км в час. При ограничение? 80. Така, експертизата е предоставена, за съжаление, то не е за съжаление, просто няма как от неделя образувано делото, което не позволи да преквалифицираме деянието в по-тежко такова. На какво? Значи, с оглед скоростта, която е установена, наличието на алкохол и наркотични вещества, които са установени, с оглед извършените множество действия по разследване във връзка с разкриване на обективната истина, във връзка с указанията, методическите указания на главния прокурор по тези престъпления за преценка на лице или евентуален умисъл или деянието извършено по непредпазливост, ние считаме, че са налице всички основания да считаме, че, че престъплението е извършено с умисъл, именно евентуален такъв. Поради което ще бъде прецизирано обвинение по член 342 линия 3, буква В от наказателния кодекс, за което се предвижда наказание лишаване от свобода от 10 до 20 години. Това е нещо, което не ни позволява да го направи закона към настоящия момент, с оглед това, че има производство за мярка за неотклонение. Това ще бъде извършено в последствие. Евентуалният умисъл не е ли с много по-тежко наказание, включително до животен затвор? Да, по-тежко е наказанието. Но няма, но сега все още... В момента не може да бъде повдигнато такова обвинение с оглед производството по мярката. След апелативния съд евентуално... Не, и в момента може да бъде направено, просто трябва да се спазят изискванията на закона като срок да се предостави възможност за защита. Това е, което мога да ви кажа. Ще бъдат извършени допълнителни действия, множество експертизи, които ще бъдат назначавани и изготвени. Така че производството на даден етап към настоящия момент е това. Имате ли по делото данни, че на кръговото движение при Драгалевци преди настъпване на катастрофата автомобилът е спиран за проверка от полицаи? Не, значи по делото към настоящия момент единствените доказателства касаят самото ПТП. Неща, които са се случвали преди него, не съществуват по корицата по делото към настоящия момент. Но не сте нямаме... на нещо, което да се проверява. Значи те първо ще бъдат извършени множество разпити на свидетели от гледна точка, къде е бил преди ПТП-то обвиняемия, с кой е бил. Нали, това са неща, които те първо ще бъдат извършвани. Но към настоящия момент ние нямаме такива свидетелски показания. Извинявайте, в залата ми се счу, че данните за алкохол и дрога се извличат само от повдигнатото обвинение. Не има експертиза, която констатира наличието на алкохол и наркотици в кръвта. Не чух добре. По делото е налична такава експертиза. Към настоящия момент. Данни за полицейски чадър, така наречени. Такива свидетелски показания няма. Може ли да кажете дали предстои да прецизирате обвинението? Това ви казах, предстои да бъде прецизирано обвинение. Най-вероятно да. Най-вероятно. Ще го съдите за умишлено убийство на пътя. При евентуален умисъл. Да. Мисля, че е същото обвинение там, да. Може много само да кажете за автотехническата експертиза, понеже имахме проблем с микрофона. 195 км в час е скоростта преди настъпването на ПТП-то.
Няма спирачен път? Не? Няма спирачен път, да. Това е, което мога да ви кажа. Повече не искам да се... Нали, с оглед самото разследване. Съгласно указанията на главния прокурор, който сам цитирате, какво ще направите? Това, което ви казах, че по тези престъпления се разследват дали деянията са извършени по непредпазливост или при евентуален умисъл, с оглед на което са назначени и ще бъдат назначени множество експертизи, извършени са огледи, разпитват се свидетели. Просто много действия предстоят да бъдат извършени. Все пак от неделя е образувано производството. Поискал ли сте експертиза по метода на Видмайер да се установи какво е било количеството на кок към момента на инцидента, тъй като вчера разбрахме, че 1.73 е към момента на вземане на кръвната проба? Към настоящия момент, както ви казах, това са наличните експертизи по делото. Тепърва ще бъдат назначавани и други. Не мога да ви казвам повече информация с оглед самото разследване. Благодаря. Как са вашите имена? Александър Лозан. Александър Лозан. Лозан.